ограничава децата именно заради това, че не позволява те да преживеят това, т.е. да го прекарат през себе си. Нещото може да се разбере и да се усвои единствено когато е прекарано през твоята същност, докоснал си се до него директно, пряко. А това определено в традиционната форма на обучение в класната стая не се случва. Още повече, че и допълнителни институции създават проблеми за това учителят, макар и малцина желаещи да изведат децата сред природата, те срещат хиляди безумни бюрократични спънки, като прибавим и ролята на родителите и на традиционното свързване на природа и опасност, нали, природа равно на опасност, извеждането на децата става почти невъзможно. Но то пък не е задължително винаги да е свързано с транспортни разходи. Всъщност красивата природа и нещата ги имаме около себе си, само трябва някой да излезе и да ги покаже, да ги докосне. Залагаме много на ангажирането на децата с естествения свят, със света на природата, на околната среда. В смисъл ученето да е загриженост за околната среда и отново да осмислят тази загриженост, като трупат собствен жизнен опит, а не просто като запомнят това, което учат в училище или онова, което са чули в екологичните организации. Откривателското обучение, преживяването сред природата имат нужда от партньори. Регионален исторически музей участва в този проект, защото е ангажиран с проблемите на околната среда и защото не може да остане равнодушен към това, което се случва не само в България, а и в света. Искам да отбележа, че до момента в света на Земята всъщност са настъпили поне 5 природни катаклизма. Очаква се да настъпи и 6, който обаче ще бъде причинен вече от човека. Именно поради тази причина и поради тази наша ангажираност, ние решихме да направим така, че хората, които са извън музея, да ги направим съпричастни към проблемите на природата. За някой дървец чудя какъв точно вид са и знам, че майка ми и баща ми се занимават с това и се мъча да запомня, като си отида вкъщи, какво ще ги питам и че са много красиви, всички си имат своята красота. Децата, защото те са най-необременени, те са населението на Земята и на България в частност, които най-лесно попиват информация. Това са хората, които по принцип са добри в душите си, още не са изменени по никакъв начин и на тях им е приятно всъщност да се занимават с неща, които ги заобикалят, малко извън учебната скамейка, малко извън формалните до момента занимания, които са вършили. Тоест нещо нетрадиционно, нещо доста по-различно от това, което правят в училище. Формулата на еквилибриум е приключение плюс отговорност равно на еквилибриум, равновесие, както се превежда тази латинска дума. Затова и стартът на инициативите на организацията е с подобаващи гости.